Чакай, да всеки може. Абе, те са от тресачите, бе. Знаеш ли са скъпи? Един пълнител ли ти с два пълнителя ли, бе? Не, бе. Слушайте, Какви са, бе? миткапи са казват. Имат по 100, Да, всички са пълни. Тук имам. Ти може да играеш на нон-стоп и си играем без. Да, бе, аз съм си ги купил и съм си ги платил. Даже не трябва да ми взимат 50 лева, за дето играем. Няма да вземат 50 лева. Аз съм дал. Не, той каза, че на тебе помощ си униформен. Еми аз съм му дал 50 лева. Не, каза, че си помощ. Обясни какво прави тази граната. На 5 метра от нея ще убити. Не на нас, на твоите обясни. Чакай, ма ти нямаш право да играеш с граната. Аз ще си взема гранатите тогава. Да се взема, аз съм читал. Слушай, имаме право да играем, защото си мой. Ако си дойдеш с твоите... Моята е граната, какво се оплакваш сега? Умирай като... Давай играта му и ние го. Аре, върни ми го после. Добре, върна после. Ма ми го върни после. Горе ръцете. Куче. Чакай малко, чакай, дойде миткапа. Добре, ай. Гледай как се удължава живота, бе. Аре, Водка, водка, влезе още малко. аре. Понеже ония гейтаци много реват, чакай малко, съм им дал един пълнител там да си има, да знаете. Имате Аз би трябвало да имам. тресиращи, да. Долу при стояни има ли такива? Има на всяка, той тук може да си купиш от пълнче. Ще има Аз кой го играем без точно капушки. Най-вече каска човек, защото... Аз идвам сега в неделя, имаме игра. Сега в неделя имаме игра на Меча поляна. Там е да си бе. Аз отвън искам да играя. Той е отвън. Меча поляна в гората ме е много трудно, брат. Ванко, звънахме му на Николай. Ставаш леша. Слушай, звънахме му на Николай, накарах едно момиче от моите да му звъни, той вика да, и тя вика от поликонсултант, ама има ти грешка. Ама не се ебава момчето, разберете се като мъже, бе. Ей, затваряме телефона, как да се ебавам? Еми аз говорих с него, сега това е нещо, което между вас двамата трябва да се реши. Носиш две шапки, брат. Защото при някой човеките му даде един откос тук. Ма къв откос знаеш, ще ти пуши главата, бе. Нека Да запалиш, бе. да свалят килограм. Къде на главата, бе? Дигайте ръка. Не ми дига телефона, бе, Ванко. Жълти готови. Еми, не знам какво ще правите. Начало след 10 секунди. Ай, ще ги ятем, бе! Чакай, слушай. Двама вляво, двама вдясно, един я поставите нагоре. По същия начин. Пуснете си оръжията. Отвърни, създайте! Ей, зато ти казвам, пуснете си оръжията. 3, 2, 1, старт игра. Колко пъти? Колко пъти? Убит. Кога ме застреля, бе? Ще го върна. Добре. Майка, убит! Горе на това е. Горе на стълбите. Горе на стълбите. Аре бе, бас! Само тук трябваше да се тръгнем нагоре. Същите бази, край игра.
Тук не трябва да го пускаме това. Еми не трябва, аз там Единият тръгнах. там, другия вдясно. Ти му бърка, брат, потупвам по рамото и аз тръгнах Да напреди. вървиш напред. Ами убиха ме от дясно, нали ме там прикриваш? Кой Мариан беше вдясно? Ама той не го убихме, не те убил. Еми не му убил, ма ме убил. Същите база третата игра. Не става въпрос за... Значи ударят ли Аз това? знам, че го убих. Данчо не го уби. въобще не си призна. Ами, къде кой не си призна? Ми Мариан и Данчо. Марията бе убил, не бе. Мария никой не си призна. Няма нужда да го Също мнение. Ама не признаят. На камерите да го видят, ако лъжа наистина. Ма аз имам GoPro, после ще се види. Излизам, ти ме объркаш, защото аз съм кликнал, никой не ме вижда. Потупваш ма аз там и Мариан ме убия. Ма аз не видях да убия, ние го убихме. Еми хубаво, ма той твърди, че ме убил сега. И стига обвинява другите, брат. Малко почва да ставаш. Когато сте готови, вдигайте ръка. Давай, човек. Готови? Давай. Мен също. Давай, мамо. Фащам. Качвам се горе. 10 секунди. И аз горе. Навийте си това отдолу. 3, 2, Давай. 1, старт игра. Въобще не признава, направо откачам. Абе, тук има един... Ей, Мариане, въобще не признаваш, брат. Стреляме, когато влизаме противника, долу така. Пусти лампата. Музиката ви трябва да бъде на нивото на очите. Бай нагоре! Давай надясно. Напомням, не трябва да бъде на нивото на очите. Жъл, назад, голямата врата до лампата. Аха. Фак. Как бъдат те стопчета твоите? Кое боли, бе? А ти от ли сте стопчета? От ли си ти, бе? Убит. Убит.